представям сцената на Цветно ми и на талантливите ученици на Росица Малчева, старши учител по народно пеене в Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски. Нейните възпитаници работят с постоянство и ентусиазъм, покоряват национални и международни сцени. Габриела Димитрова и Атанас Симов са двама от солистите на вокалната група «Фолклорна шевица». Техните изпълнения са високо оценени както от професионални журита, така и от публиката в концертните зали. Предстои да чуем Габриела Димитрова с «Щеро и Рино» и Атанас Симов с «Недолен нетки». Ja.